Следващата презентация ще бъде свързана с нея също. Тя ще е на КНА Електроници. Те са малък, сплотен колектив, но за това пък добре известен от вече над 15 години в САЩ, Азия и Европа. Специализирани са в производството на портативни пиезоадаптери, пикапи за акустични музикални инструменти, чието качества ще демонстрират сега пред вас. Заповядайте! Здравейте, драги гости, спонсори, организатори, участници! Искаме много да благодарим за възможността да присъстваме днес тук на този уникален формат. За нас е чест да присъстваме на тази годишния формат на Българска музикална работилница. Формат, който дава уникалната възможност на български лютиери, аудиотехници, музикални инженери и всеки, който се занимава с производството на продукти или предлага услуги в сферата на музиката и музикалните инструменти. С презентацията си днес на тази сцена ще поговорим малко за нашия бранд, кои сме ние, какво предлагаме, какво се занимаваме, какви са нашите силни и отличителни черти, които ни отличават от нашите конкурентни брандове, и ще ви представим малко естествено за нашата история и ще представим накратко продуктовата си линия, която може да видите по-късно на нашата маса. Нашите силни и уникални черти. Сензорите и корпусите на нашите пикапи винаги са вградени в благородна, екзотична дървесина и винаги ще ги намерите в натурални финиши, които подчертават натуралната им красота. Нашите пикапи се монтират бързо и лесно, без да са нужни каквито и да са модификации върху инструмента, без да е нужно лицето, което ги монтира, да притежава допълнителна компетенция или инструментариум, за да извърши монтажа. Нашите пикапи притежават пасивна електроника, което дава две предимства. Първото е, елиминира се нуждата от използване на батерии за захранването им, и втората, запазват автентичния акустичен тон, тембър, звук на инструмента. Нашата продуктова линия поддържа множество различни акустични музикални инструменти и на последно място нашите пикапи се произвеждат изцяло ръчно в България. А сега малко за нашата история. Историята на КНА започва с Владимир Хранов, име на лютиер и специалист по аудиоелектроника, добре познат по нашите земи. През 90-те години на миналия век Владимир разработва нашия еволюционен адаптер за класическа китара NG1, който поставя началото на ерата на КНА. Сега малко да поговорим за ранните години на Владимир. Като момче той е силно увлечен от електрониката и по-специално от радиото. Като съвсем малък той изработва собствено. След това разработва цял флот от колички и самолети с електрическо захранване. Малко по-късно, когато Владимир постъпва на работа в известната фабрика Пълдин по това време, той се научава там да прави електромагнитни пикапи и скоро след това е повишен в ръководител на дивизията за производство на електрически китари. След падането на комунизма, популярната компания Пълдин за жал се разпада, но това пък оставя уникалната възможност на Владимир да доразвие собствените си идеи и именно поредица от пиезоелектрически адаптери за акустични инструменти. По време на една визита през 2005 година в фабриката на Кремона Казанлък, той се среща с Николай Илиев, предприемач и дистрибутор на Кремона китарите на северноамериканския континент. Тогава Николай вижда потенциал в продуктите на Владимир и му предлага заедно с китарите да започне да ги дистрибутира. Съвсем скоро северноамериканския пазар проявява силен интерес към продуктите и това довежда до една съвместна работа в продължение на 10 години
през които те усъвършенстват дизайна и разработват множество модели. Разширяват гамата и започват да произвеждат пикапи за укулеле, за щрайхови инструменти, за ударни перкусивни инструменти и други. Това довежда обаче до достигане до краен предел на възможностите за производство на Владимир. През 2015 година, когато Владимир е вече на повече от 80 години, двамата се съгласяват, че е станало крайно време Николай да продължи производството. Той закупува фирмата от него и инвестира в нов производствен цех в родния град на Владимир, Пловдив. За наше голямо съжаление, Владимир почина тази година, но остави повече от 60 години опит в сферата на музикалните инструменти. Сега да поговорим малко за нашите продуктови линии. Първите пикапи, които ще ви представим, това са пикапите за озвучаване на класическа китара. При тях уникалното и революционното спрямо всички останали е начина на захващане към инструмента, а именно върху столчето на китарата под завързването на струните, което дава една уникална възможност за по-различен ъгъл, да наречем, на звукозаснемане, който обхваща освен струните, така и тялото на инструмента. В тях наблюдаваме електроника, която е обвита в натурална дървесина, в случая махагон. И инсталацията им е елементарна за всеки един музикант. Нека продължим нататък. Следващите пикапи, които са създадени по образ и подобие на предходните, са именно тези за 7-струнна класическа китара или такава с нейлонови струни. Те споделят сходен дизайн. Разликата е увеличената дължина на активния елемент на тялото на пикапа. Нека продължим нататък. Пикапите за акустична китара също прихващат от дизайна на тяхните братя за класическа китара. Тук захващането е между сядъла и бридж-пиновете. Единственото, което трябва да се направи, да се отхлабят струните и пикапа да бъде плъзнат. Отново имаме електроника, която е вградена в махагон. Продължим напред. Пикапите за укулеле споделят много сходен дизайн с тези за класическа китара. Тук дизайнът е съобразен с различните размери на укулелетата, сопрано, концерт и тенор. И бихме казали, че са доста универсални и могат да се подберат във всеки един различен размер от този вид инструмент. Следващите са единствените в цялата ни линия електромагнитни пикапи, които имат тъй наречения Sound Hold Mounting дизайн, т.е. ще рече, те се монтират върху резонаторната дъбка. Монтажа става елементарно, подпъхват се и просто се завъртат с кръстата отвърка. Съответно имаме Single Coil за по-изчистен звук, по-изкряващ, по-strat-like, така да го наречем. И имаме и Humbucker дизайн, който е по-мек, по-топъл, по-плътен, по-силен. Всичко, което се очаква за качествата на двата вида пикапа. След това ще поговорим за нашите универсални пикапи. Тук сме помислили за различните видове инструменталисти, за които не сме помислили със специално захващане. Тук може да се възползват всички инструменталисти на перкусивни акустични музикални инструменти, като кахони, бонгоси, а също и по-интересните традиционни фолк инструменти на народите, като саз, баглама, балалайка и така нататък. Разликата между AP и UP серията е чисто и просто визуална. UP използват махагон за топа, а AP използват явор. Корпуса на пикапите е от ламинирана бреза, топовете ви ги споменах вече.
Монтажът е елементарен. В комплекта ще откриете два способа за захващане към инструментите. Първият е захващане чрез разстилане на тъй наречената канцеларска синя гумичка, която се закрепва към всякаква повърхност и е доста подходяща, когато искаме да открием най-добрият тон на дадения инструмент. Да го локираме един вид. След което, като вече сме си избрали локация, може да използваме диска с двойно залепващи страни за по-перманентен монтаж. Следващите са фолк пикапите. За момента имаме само един в тази серия, BP1, а именно за банджо. Доста уникален по захващането си и звукоизвлечението от инструмента. Пиезосензора се захваща за магарето на инструмента, а джака се захваща чрез те наречени свистки опашки за барабанчето, за скобите на барабанчето на инструмента. Така, следващите започваме вече с щрайховите ни инструменти. Тук имаме една подсерия за цигулки и виола. Корпусите се захващат за цигулковото тяло, близо до подбрадника и се регулират посредством регулируеми скоби. Петите и долната страна на корпуса на джака са подплатени с корк, който обезопасява напълно вашия инструмент, целостта му, и той няма как да бъде надраскан или повреден по никакъв начин. Сензорът е вграден в ламинирана бреза, която подпомага звукоизвлечението и трансфера на вибрациите. Следващите пикапи са за виолончело. Там захващането е за струнника, чрез Velcro Band. Сензора се захваща в магарето. В комплекта се предлагат и допълнителни дървени подплатки, да ги наречем, които улесняват монтажа при различните размери магарета. След това ще поговорим за пикапа за контрабас. Доста сходен дизайн. Джака се монтира отново в струнника, чрез видео и болт се захваща в един от отворите за струните, а сензора се подпъхва отново в магарето по сходен начин с този на виолончелото. Това беше всичко от нас. Искаме много да ви благодарим отново за възможността да участваме, за повече информация, за тестване на инструментите, на пикапите на инструментите. Ще се радваме да ни посетите на нашата масичка номер 5. Искам да благодаря на моя колега и тази вечер артист Кристиян Христов, който ви демонстрира през цялото време как звучи SG2 на акустична китара.